Look, I was going to go easy on you, not to hurt your feelings, but I'm only going to get this one chance. Something's wrong. I can feel it. It's just a feeling I've got. Like something's about to happen, but I don't know what. If that means what I think it means, we're in trouble. Big trouble. Enemy is... И Коста, пичове, аз съм Пеп 961 и днес ще си чатим с кучето. Така, почваме. Така, ръкой ми. Вашето име ще се казвам Гошко. Така, Гошко. Чат. Кучето си налива чаша боза, помирисва я и се мръщи. Пуф, кисното. Гоша, де ти се пие боза? Не. Разбрах ти тайната на вкиснатата боза. И да ви кажа един трик, ако искате да направите нещо в играта ми. Правите си скоба. Правите си скоба. Така. Пишете. Каквото искате да направите. Примерно. Гошко. Къде жълто е? Та българска клавиатура няма съпена. Така, Гошко пробужда с тризъбец с кучето. Така. Кучето побутва към Жорето. Аз съм Гошко, не Жорето. Странно. Бута се бъгна. Кучето побутва към Жорето чаша в кисната боза. Ето ти и на теб да пинеш нещо. Стига ме гледа с този с гладен поглед. Взимай си бозата. Алеле, взимай си бозата. Взимай си бозата. И това тук е настроението, за да се чуди. Кучето гледа, че в паничката му е станал един вмирисан кукъл и го носи на Жорето. Жоре, ти искаш ли да си го разделим? Не бе, помяр. Не. Кадера. Помяр. Не бе, помяр. Така. Добре. Ети. Гира. Мълчи. И сега да ви покажа как да хакнете бот. Един трик. Пишете му, например, като изпише нещо, там е си нещо такова. Пишете нали. И гледайте са. Чакай. Нали. Да напишем.
Его, не ти ли казах, че го Фрея ми е малък, не помня нищо друго, освен последната реплика. Така че, като изтършиш нещо подобно, колкото и се опитвам, не мога да свъм за какво става въпрос. Его, ти така са каква бот. И се штраката с пръсти. Сходах идеята. Само е до докъде ми е стигнало рекордването. 4 минути. Така. Да си куче. Тук ви се запазват фразите, че аз съм... Такова... Какво напиша? И тук си имате фрази. Тяп. Тяп си. Ами така е, като решат да ме апгрейдват. Пак го хакнат. Аз та... Къде е хато, мале? Аз та хак. Мале. И я вече пиша на латински. Сори, че ще пиша на такова... На латиница, ама... Няма как. Хакнах. Хакнах 2 пъти. Така. Спрати. Тя ръка ми става лошо. Сериозно, ти? Да, аз. Ще оставя линк в описанието за сайта, на който да можете да си чатите с кучето. Кучето гледа скептично живот. Това ме изкеби. Да един път го бях написал. Къщо подхвърля кокълче на Георги? На, яш, да видим какво е да си куче. Да видиш какво е да си куче. Гоша влиза в интернет. Кучето гледа Георги с наклонено на една страна глава. Абе, Жоре, ти да не се ожени. Гоша прибива кучето. И ако някъде в клипа заеквам, знаете, че съжалявам. Ей, много бълхи! Ще се облиза. Гошо яде
пица. Кучето се тършва на земята в несвяст. Ти си малумен. Ти си малумен. Така ли? Еми, да. Това е страхотна жара. Мале. Защо? Защо? Но сиш учила. Кучето се рай на арец. Гошо пие бира. Изтуркал бе гелачета. Е това куче ме разцепи. Искаш ли наденица? Макай. Искаш ли наденица? Я пак, че не разбрах. Искаш ли наденица? Искам. Искаш, ама няма. Искаш, ама няма. Обичам те. Тия фрази. Ако беше така, щеше да се държиш по друг начин с мен. Откъде го взе това е? От zatapki.com ли? Ком ли? Знам ли? Това ме разцепи.
Окей, пичове, това беше от мен. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се. Ако ви е харесал клипа, цъкнете палец нагоре, т.е. лайк. Абонирайте се за още клипове и чао. Ще пишеме и чао на кучета. Аре. Чакайте. Са пуснем. Всички сте такива, отидете да си початите и изливам си аз, бедната кучешка душа, привързвам се, а после изобщо не вясвате на чата. Аз се чувствам нещастен. Всеки път, като някой влезе в чата, подсказвам с надеждата, че ще си ти, но не винаги е някой друг, който идва да си почати и аз се привързвам и... Яре, той е от мен и чао!